Да си поговорим за политическите решения от изминалата седмица и поправките на изборният кодекс. Ще оттеглят ли предложенията си от БСП и отдалечиха ли се от шанса за редовно правителство депутатите? Мой гост сега е Иван Иванов, бившият министър на земеделието и настоящ депутат от Левицата. Здравейте! Здравейте! Една добра новина в вчерашния и днешния ден. Изключително добър завършек на тази история, която така предвещаваше някаква трагедия, но мисля, че удовлетворение е за всички, че по този начин приключиха нещата. Тя показа, че хората могат да се обединят. Факт. Кога ще видим политиците да се обединят? Защото само скандали има в Народното събрание. Да, искрено се надявам това да бъде един добър урок на всички и политици, и тези, които са отстрани. Как трябва да се действа в такава ситуация, кризисна, защото не само тази криза е на лице и в държавата, разбира се. Ние говорим отдавна, че трябва да се намери един прагматизъм, да се спре да се говори с заклинания, за да стигнем до един добър завършек на цялата тази политическа криза, която, за съжаление, започна още лятото с свалянето на кабинета. Беше ясно, че ще стигне до тук. За мен не беше ясно защо трябваше да се свали този кабинет, при положение, че това ще доведе до още по-големи разделителни линии между политическите сили. Разделителни линии има и между вас от доскоро управлявалата коалиция, между Продължаваме промяната и Демократична България и БСП. Повода е хартиената бюлетина. Да, аз мисля, че тези неща почнаха по-далеко, когато започна изборът на председател на Народно събрание. Спомняте се, че тогава Демократична България категорично казаха да подкрепят нашия кандидат без никакви мотиви. Господин Вигенин има всички възможности. Това, което се случва с хартиената бюлетина, е просто един шанс да се даде възможност на българските граждани да упражнят правото си на вот, защото съмненията по отношение на това дали е напълно честен вота изцяло с машини са доста големи, а и оплакването от български граждани, че трудно се справя с тази машина, са и факт. Искам да ви цитирам думите на госпожа Нинова от преди две години, 2020 година. Само машинното гласуване е гаранция за честни избори. БСП сме парламентарната гаранция за машинното гласуване. Как само за две години се превърнахте от гарант за машинното гласуване към партията, която внесе връщането на хартиената бюлетина? Това е шанс за тези, които не излязаха да гласуват. Виждате колко български граждани се отдръпнаха от избирателния процес да се завърнат. Дали това е ние заради машините, да намерим, или заради... Не в немалка степен, заради машините и също и партиите имат своя дял в това нещо. Аз се надявам следващите дни наистина по-разумно да се действа и да се намерят тези наистина важни и точни механизми да се гарантира един честен вот, давайки възможност през всички приеми. Защото и това, което направиха ГЕРБ с това забързване на целия процес, също не доведе до някакъв конструктивизъм. ГЕРБ ли забързаха процеса или вие? Разбира се, по разглеждането на законопроекта. Да, той беше внесен от нас, но целият процес, тъй като те са мнозинство в този парламент, правната комисия подкрепихте... е тяхна и така, че решението по кое време, как да се гледа в правна комисия, изборния кодекс беше изцяло тях. Но подкрепихте и закриването на избора на район Чужбина, подкрепихте превръщането на машините реално в принтери, срещу което най-много протестират останалите партии. Нали искахте само връщане на хартиената бюлетина? Защо реално подкрепихте така обезмислянето на машината? Аз не мога да коментирам действията на колегите в правна комисия, но това са изцяло предложения на ГЕРБ. Виждаме, че те вече дават някаква заявка, че тези предложения ще бъдат оттеглени. Аз не се надявам в следващия ден да има един наистина конструктивен диалог. Вярвам, че ще намерят тези гаранции за всички, че изборният процес няма да бъде опорочен. Тъй като съмненията наистина са много сериозни, аз лично така оставам задачен от неистовото настояване, така, без да се дава конкретна информация за това какво се държат софтуера, какво се отчита пред информационно обслужване, Централна избирателна комисия. Ще оттеглите ли вашия законопроект, това, което искате от Продължаваме промяната и от Демократична България? Очаква се в сряда да влезе в пленарната зала. Ако не се лъжа, в ефира на ваша телевизия председателя на партията заяви, че когато към нас е подхожда ултимативно, естествено няма как да се направят подобни действия. Пак се надявам здравия разум и добрия диалог между политическите сили да доведе до някакъв
по-положителен резултат, но все пак това не мисля, че е дневния ред на обществото в момента. Тази тема изкуствено се налага. Изкуствено се налага в обществото едно виждане, че това ли не е панацеята за всички проблеми на българските граждани. По-скоро според мен и според нашата партия това е бюджет 23-та година, социалните плащания, всички тези неща, които тревожат хора, високите сметки за тока. Не разбирам защо в момента се истеризира толкова по тази тема. Ами защото това беше първият законопроект, който се вкара и който разглежда депутатите. Не би казал, че е първият. Ние сме внесли дори с законопроекти. Но те не са стигнали до реално гласуване. Факт е и затова питаме защо не стига. Защо не стигат нашите предложения за преизчисляване на пенсиите в зала. Защо не започнем да разглеждаме по същество промени в закона за държавния бюджет. Защо не почнем да гледаме всички тези плащания, които трябва да гарантират социалната стабилност в страната. Това е решение на едно мнозинство, което в момента вижда, че пак се обединил между ГЕРБ, ДПС, Възраждане, които свалиха предния път. Между вас и Продължаваме промяната и Демократична България, счупиха ли се отношенията с хартиената бюлетина? Има ли път назад? От тяхна страна виждате, че се дават сериозни заявки. Ние към този момент не сме в тази посока. Ние сме много предпазливи в изказванията. Все пак сме били партньори с тези хора. И надявам се този тон да бъде смекчен, защото в крайна сметка подобно поведение поставя под въпрос изобщо за бъдеще всякакви възможни коалиции. БСП не е партия, която така лесно къса отношенията с което е било, но по този начин, когато не се поставя въпроса, тропайки по масата и ултимативно, естествено, че създава напрежение. Аз ги призовавам да намерят един по-добър подход спрямо нас. През седмицата бяхте на консултации при държавния глава. Намекна ли ви по някакъв начин, че третият мандат може да дойде при вас? Не стана ясно дали ще дойде при нас или няма да дойде при нас. Единствено беше упоменато, че три пъти е даван към нас този мандат. Но обстоятелствата ни тогава мога да припомня, че положихме всички възможни усилия да се състави кабинет, направихме необходимите консултации, но отново имаше нежелание в политическите сили, искаха да отидат на избори. Мен ме притеснява по-скоро поведението на промяната, които още от ден първи на този парламент така говорят в една тоналност, която буквално ни кара към нови предсрочни избори. Това не знам за кого е полезно. Сбърка ли президента обаче, че дава толкова много време за партиите, защото поне отстрани изглежда, че то не се е използва правилно. Аз също считам, че не се използва правилно. Може би връчването на първия мандат ще ускори този процес и по някакъв начин диалогичността между политическите сили ще се увеличи. Кой печели очевидно тогава от това забавяне? Очевидно е, че с първия мандат няма как да се случи. Кой печели? Със сигурност не печелят българските граждани. Тънките политически сметки, които се правят, твърде вероятно ще излязат криви в подобна ситуация. Мисля, че по-скоро е необходима консолидация, но както гледам, всички са вперили поглед в третия мандат. Много е важно и интересно кого ще бъде връчен, за да може да се проведе някакъв смислен разговор на тази тема. Виждаме, че партиите са вперили поглед и в местните избори. Предвижда се едно и се обмисля едно обединение между Продължаваме промяната и Демократична България. ГЕРБ също обявиха, че част от кметовете няма да бъдат издигнати за следващ мандат. БСП как гледа към местните избори? Имате ли вече кандидати? Разбира се, имаме редица действащи кметове, които съвсем нормално и логично да се явят отново и да поискат доверието на гражданите. Има редица населени места, където има доста авторитети от наша страна, които ние ще издигнем в тази кампания. Всяка партия си има своята позиция. Затова трябва да питате, може би, Софийската градска организация. Аз не съм в течение на техните разговори по отношение на кандидатурите. Сигурност тази тема ще бъде повдигната в най-кратко време в партията, защото при нас цикълът е доста по-дълъг. Съгласно устава, през общински конференции, през национален съвет, като преди това конференции са предшествани от събрания на основни партийни организации. Доста тромава процедура, но за сметка на това демократична е, дава възможност на всякакви кандидати предстои да бъдат. Да, предстои да видим. Да. Много ви благодаря. Мой гост беше Иван Иванов, депутат от БСП. Събуди се, продължава.